Футбол, футбол, футбол. Футболът продължава да променя човешки съдби. Милиони човешки съдби по целия свят. Всеки ден. Но повече от век, неговата власт се вплита в историята на много градове. И не говорим само за шампионски титли. Те дори са изветрялото шампанско. Движещата, безмилостна сила е съперничеството на запалянковците от един град. То често води дори до смърт. Глазгоу, Рейнджърс срещу Селтик, Милано, Милан срещу Интер, Мадрид, Реал срещу Атлетико, София, ЦСКА срещу Левски. Но има град, където историята се пише по друг начин. И този начин е един град, един отбор. Един отбор, един град. Така е от 100 години в Стара Загора. Така е вече 100 години в Берое. 100 години Берое! Стара Загора е град в България, Източна Европа. Населението му е колкото на Салерно, Италия и Марбея, Испания. Той е на шесто място по население сред българските градове, но има само един основен футболен отбор. Той се казва Берое. Отборът е наречен на едно от древните имена на града. Историята на Стара Загора започва преди 8000 години. През тези 8000 години градът ще бъде известен с различни имена. Подобна е съдбата и на футболния клуб Берое. Днес футболен клуб Берое е организиран, боеспособен и агресивен като римски легион.
Вратарите хващат неспасяеми удари. Плеймейкърите раздават виртуозни пасове. Нападателите ловко вкарват. Отборът умее да печели мачове. А каква е стратегията? Тя е проста. Победа на всяка цена. В Европа вече е разпалена Първата световна война. Точно в този решаващ момент от историята блясва талантът на някой от българските военачалници, останали в класическите учебници по стратегия. През 1916 година старозагорецът генерал Стефан Тошев е командир на Трета българска армия, която побеждава обединените руско-румънски войски край Добруджа. Българската армия, начело с блестящите генерали Тошев, Колев и Кантарджиев, дават урок как се обръща битка срещу многократно превъзхождащ противник. Прави се с отчаяна атака, но и с надеждна тактика. Този изключителен триумф се случва в годината, когато в Стара Загора започва да се играе футбол. Футболният отбор често се оказва в същата позиция. Непрекъснато трябва да се сражава с значително по-богати и титуловани отбори. Берое винаги е бил повече от класическия тим на фанатизираните почитатели. Той е клуб на самишленици. Влизането на стадиона е като завръщане у дома. И дори да не познаваш човека до себе си, вие вече сте близки. Вие сте от Берое. Един град, един отбор, едно семейство. Девизът на Барселона е повече от клуб, но Берое е клуб повече от град. През 2016 излезе и юбилейната книга за историята на клуба. В нея пише: в Стара Загора и региона всички са беройци. Мъже и жени, деца и възрастни, управници, бизнесмени, обикновени служители и работници. Полицаите и охранителите на стадиона, юношите и играчите, ветераните от отбора. Всички те очакват с нетърпение следващия матч на любимия отбор. Публиката на Берое е и от най-претенциозните и взискателните спрямо любимия отбор. Пред погледа на по-възрастните привърженици са играли десетки майстори и легенди на зелено-белия тим. Thank you.
Беро е традиционно залага на игровата схема 4-3-3 през годините. Това е теорията. Другото е емоция. Хората са ме пленили тук и за мен Беро е всичко. Стара Загора, освен Бероя, друго нищо не бере. Нашите фенове са най-прекрасни, най-всеотдайни и постоянно подкрепящи нашия любим отбор. Стара Загора е един футболен град и феновете са неотлъчна част от отбора. Как обаче се стига чак до тук? Второто десетилетие на 20 век. Драматични времена за света. Първата световна война е в разгара си, а едва преди около 30 години българите са възстановили държавността си след 5 века владичество на Османската империя. Стара Загора вече е сред най-големите и значими градове на царство България. Но около 13 000 души от населението на окръга са мобилизирани. И въпреки това, както и в останалата част на Европа, животът продължава. Градът има свой собствен ритъм. Той притежава и популярна вече гара. Точно край нея, старозагорци за първи път заиграват футбол. Първите импровизирани игрища са близо до влаковите релси, но и между дворовете на къщите. Първото футболно игрище е в местността Герджиков Алан, над станционната градина на мястото на днешното езеро. Най-големите ентусиасти са младежи, които са се върнали от училища и университети в Централна Европа. Игрище, да. Но истинската футболна топка все още е мечта. Играе се с парцалена. Все още е далече и времето, в което старозагорци ще кажат: това е Берое. Нашият футболен клуб завинаги. В града вече има организиран спорт. Развива го спортно-туристическото дружество Верея. Верея е едно от средновековните имена на Стара Загора, но историята помни и по-старото. Тракийското име Берое. И най-популярният футболен отбор на града в следващите години ще го приеме за свое. В рамките на дружеството е основана футболна чета. Чета е думата за доброволен боен отряд. Тя пази и романтиката от българското възраждане. А как се взема такова решение, което ще промени съдбите на поколения мъже и техните семейства? Както обикновено се случва в европейската история. Група джентълмени се събират на закрито, за да си кажат открито. Време е да оставим нещо за синовете си. Тренировките на четата започват на 6 май 1916 година. Типичните представители на работническата класа, печатарите, създават конкурентен на Верея отбор.
победител. Става истински интересно, когато същата година гостуват първите отбори от други градове – Пловдив и Сливен. И старозагорци печелят и двете срещи. От тук насетне футболът в Стара Загора ще заживее в ритъма домакинство, гостуване, домакинство, гостуване. Но през следващите две години до 1918 ще е твърде кърваво, за да остане време за футбол. Все пак през същата година Старозагорската гара се оказва ключов ЖП възел. Влакови композиции превозват войници от няколко европейски армии. Докато чакат прекомпозирането, което понякога отнема дни наред, те откриват ливадата на Герджиковия Алан. Така в града се появяват и първите кожени футболни топки. Това са мачове, които се играят по вече утвърдените в Европа правила и пред аплодираща публика. Футболните срещи между войниците от различни армии през Първата и Втората световна война са интересен феномен за световната история. Един от първите градове домакини е Стара Загора. Може би заради централното разположение на града, което винаги влияе на развитието му. Но и заради ентусиазма на старозагорци. Техният космополитизъм не е случайен. Градът им е преживял много драматични събития в хилядолетната си история. А Първата световна война е предшествана от Балканските войни през 1912 и 1913. Точно в Стара Загора, в храма Светова Ведение Богородично, българският цар Фердинанд прочита манифеста за обявяване на Първата Балканска война. В нея България, Сърбия, Гърция и Черна гора атакуват Османската империя, за да възвърнат европейските си исторически владения. В самото начало на Балканските войни в Стара Загора се намира главната квартира на българската армия. Царят, като върховен главнокомандващ, е дошъл в града и отседнал в запазената и днес Бухчева къща. Казват, че там българският цар е съхранявал сандъка с огромния златен кръст, който при успех във войната е смятал да забие отново на купола на църквата Света София в Цариград, а самия той да приеме титлата император. Но съдбата решава друго, както е известно. Бурен ще е и процесът, в който се наслагва футболната почва на Стара Загора. През 1918 спортно дружество Верея приема името Рекорд. Периодично през годините се появяват и други клубове. Бенковски, Траяна, по римското име на града Августа Траяна. Ураган, Борислав, Искра. Още през 1923 е организиран и първият градски шампионат по футбол. Футболът вече е страст, мъжество, стил. Същата година е създадена Българската национална спортна федерация, която до 1944 ще организира държавните първенства по футбол. 7 години по-късно, през 1930 ще се играе и първото световно първенство по футбол в Уругвай, Южна Америка.
но периодът е смазващ за България. След двете балкански войни и Първата световна, държавата е сред губещите и преживява две национални катастрофи. Населението е бедно. Никога не е имало навик да плаща за спортни състезания. А новите времена изискват да се тренира, да се купува екипировка, да се пътува. Да, вече се играе и с разменени гостувания. Отбори се разпадат, обединяват се, сменят и комбинират имената си. И от тази всепоглъщаща лава се ражда отборът, оцелял и до днес. Преди него е имало и други отбори. Хората от по-старото поколение помнят железничарите. И най-естественото име на техния футболен отбор е Железничарски спортен клуб, по-късно приел името Локомотив. През септември 1939 започва Втората световна война. Най-кървавото събитие в съвременната история на човечеството. На европейците не име до спорт. Българите, както и през Първата световна война, са съюзници с Германия. След края на войната в страната е наложен комунистически режим по съветски образец. Безпощаден към политическите си опоненти през първото десетилетие от съществуването си, социализмът се оказва изключително благосклонен към съревнованието в спорта. И особено в футбола. Но под негово ръководство, разбира се. А какво ще стане с Берое? От 45-та до 59-та година отборът сменя редица имена. Нарича се Септември, Шипка, Строител, Ударник, Ботев и дори Левски. За кратко от 47-та до 49-та. Но да започнем от самото начало на тази нова епоха. През 1946-та комунистическата партия решава да построи 20-хиляден стадион. Стадионът е специално място за старозагорци. Свидетел на много драматични срещи и не случайно го наричат храма. Стадионът на Берое притежава лиценз за официални международни срещи. Всеки от публиката тук знае, че храмът има най-голямата козирка в България. Около игрището има модерна писта и затова стадионът е домакин на международни състезания. Мястото му е определено в непосредствена близост до парк Аязмото. Аязмото е една от най-големите забележителности на Стара Загора. Той е първият парк от европейски тип в България. Дело е на една от най-значимите личности в историята на града – митрополит Методий. Март 1959. Най-добрите футболисти на Стара Загора се вливат в един клуб и той занапред ще носи името Берое. Историята на футбола в града поема към годините на своя възход. Какво предстои? Спечелване на Балканската футболна купа през 1968. Берое става първият български отбор, спечелил този турнир.
Отборът е носител на Балканската купа и през 69-та, 81-та и 83-та. Общо 4 пъти. През 1986-та Берое става шампион на страната. През 2010-та вдига купата на България, а през 2013-та, освен купата, грабва и суперкупата на страната. Берое участва успешно и в много други драматични финали за различни първенства. Има футболни клубове и с по-богата витрина от трофеи. Но през по-голямата част от историята си Берое е плувал срещу течението. Комунистическия режим България властва от 1945 до 1989. 45 години. Той е особено ревнив към развитието на киното, а също и на футбола. Двата най-популярни лоста за пропаганда и пряк идеологически двубой срещу Запада. Снима се и се играят мачове по правилата на партията. Единствената. Най-привилегировани са отборите, които са на пряко подчинение към силовите министерства. Това са Софийските Централен столичен клуб на армията, ЦСКА и Левски Спартак. Първият е част от структурата на Министерството на отбраната. Вторият на Министерство на вътрешните работи. В тези отбори всички футболисти са с военен чин. Понякога защитата е от старши лейтенанти, крилата са капитани и майори, вратарят – подполковник. Да излезеш на терена срещу тези отбори, символи на режима, е като мирни демонстранти да се бият с жандармерия. В арсенала на столичните клубове влизат редица похвати. Пряк натиск от генерали срещу ръководството на провинциалния отбор с цел той да загуби. В централизираната система на управление на държавата отказът често означава да рискуваш своята съдба и тази на семейството си. По това време Комунистическата партия на България подкрепяше отборите на ЦСКА и Левски, нищо, че бяха едни от силните отбори. Така отбора на ЦСКА и Левски ставаха шампиони. Днес младите хленчат за какво ли не, но те не знаят какво нещо е да играят срещу Левски, ЦСКА и срещу съдиите. Провокации срещу родната публика на отбора, споредица скандални съдийски решения и изваждането му от елитната група. Свирене на дуспи в последната минута от срещата. Груба игра и контузии на противникови играчи. Нямам спомен срещу Левски или ЦСКА да е дадена дуспа последните минути или при резултат 1-0 или 0-0. Първо търсихме вината в себе си и после в останалите. И все пак, друг е най-големият кошмар за всеки треньор. Отвличането на новоизгрелите звезди. Пред 17-18 годишният голмайстор, забелязан от комунистическия грант, стои алтернативата. Заминава 2 години на тежка наборна военна служба, където е възможно да бъде забравен за винаги, или я служи в Софийския отбор като титулярен играч с огромна заплата в сравнение с колегите си от провинцията. Във ведомствените софийски клубове
Талантливият играч бързо получава и офицерски чин, с всички проистичащи привилегии от това. И огромна популярност. Кое от двете бихте избрали вие? Нашата столица се украси с нови модерни ресторанти и хотели, зелените кътове на Горна баня, Бояна, Лоза. Първата и най-свидна жертва е бъдещият голмайстор на Европа и носител на златната топка Петър Жеков. След 5 сезона с Берое, той е безалтернативно привлечен в ЦСКА. Именно за това верността към Берое на звездите му в онези времена е поразяваща морална ценност. Това може да стопли сърцето на всеки един от 20-те хиляди щастливци на стадиона края Ясмото. Затова Старозагорец и Бероец е едно и също. Футболен сезон 1969-1970 година. Отборът на Министерството на вътрешните работи, Левски Спартак, гони титлата, която предната година е спечелена от вечния му враг ЦСКА, отборът на Министерството на отбраната. На сините им предстои матч с Берое на стадиона в Стара Загора. Там, край Аязмото. По това време превъзхождахме отборите от А група благодарение на дисциплината, на физическата подготовка и добрите взаимоотношения помежду си. Бяхме приятели, големи приятели. Наистина нямаше празник, на който да ни празнувахме заедно. Старозагорският отбор е в отлична форма и може да препъне всеки противник. Трибуните са препълнени. Берое води с 1-0 до 89-та минута. Корнер за Левски. Последната им възможност. Вратарят Тодор Кръстев скача сигурно, но точно тогава двама левскари го събарят и натискат на земята. Сините вкарват топката в опразнената врата. Съдята признава попадението. 1-1. В първия момент публиката не вярва на очите си, че няма фаул за Берое. После беройци изрикват. Полетяват бутилки и викове към министъра на вътрешните работи. Фанатичен левскар, който е дошъл да гледа мача. Милицията се намесва, но в една тоталитарна държава такова поведение не може да остане ненаказано. След броени дни, с мълчаливото съгласие на първия държавен и партиен ръководител Тодор Живков, Берое е изваден от елитната футболна лига. Най-драматичният момент в моята кариера е когато не дадахме две точки на Левски и ни извадиха от републиканска футболна група. Клубът трябва да започне в Б група като среден отбор от малък провинциален град. Разбити са съдбите на много хора. Но клубът трябва да се изправи отново. Спасението би могло да е само в ръцете на ръководителите. Връзката между футбола и властта в Стара Загора дълги години е един единствен човек – Бончо Мерджанов. Точно той успява да открие и привлече много от талантливите футболисти на Берое. Мачът с Левски прекъсва и неговата кариера. Наказание се стоварва и върху генерал Делчо Делчев. В продължение на десетилетия е бил наставник на много от футболистите.
превърнал е футбола в кауза на живота си. Но в директния спор с най-влиятелните хора в България, генерал Делчев също трябва да отстъпи и да приеме едно несправедливо наказание. Бероя играе само една година с по-слабите отбори от Б група и няма никакви конкуренти. Отново се завръща в елитната група, за да завърши през 1972 с бронзовите медали. След ЦСКА и Левски. Това е максимално възможното и добро морално възмездие. Макар и в изключително добра форма, отборът от Стара Загора, дошъл току-що от Б група, не би могъл да застане пред тези на двете силови министерства. Но и това ще се случи. През 1974 Берое губи четвъртфинала за купата на носителите на купи след драматичен матч на храма, както е известен сред почитателите на клуба, стадионът Стара Загора. Старозагорските футболисти отстраниха от своя път представителите на Люксембург и Испания, Фала и Атлетико Билбао, и се класираха за четвъртфинала на турнира между носителите на националните клуби, като още веднъж доказаха, че имат качества да се представят много добре на международния терен. Най-драматичният момент е, когато можехме да спечелим купата на КНК, но се наложи да играем с резервите срещу Магдебург. Сезонът е 1985-86. Най-забележителната година за Берое. Виждате как изглеждат изклоновете на Аязмото над стадион Берое. След идването в началото на този шампионат на Евгений Анчовски като старши треньор. Илиев. Драголов. Драголов. 1-0 за Берое. Минутата е 7. Отборът става шампион с треньора Евгений Анчовски. А ето го във въздуха старши треньорът на Берое Евгений Анчовски. Един от другите герои е нападателят Васил Драголов. Той завършва последната голова комбинация в един от най-великите дни за Стара Загора. Още от третия ръг се повярвахме, че може да станем шампиони. Никой не ни е поставял цел да ставаме шампиони. Ние сами си повярвахме в нашите сили и възможности, след като победихме Етър в Велико Търново на неутрален терен и се борихме до край и спечелихме шампионска титла. Това е и годината, в която отборът празнува 70-та си годишнина. Да се Бероят, това значи да си шампион, защото Бероя винаги е произвеждало футболисти на европейско ниво. След 3 години ще падне Берлинската стена. Скоро натискът от министерства и ведомства ще приключи. До този момент
само малцина от най-добрите са имали възможност да играят в големи европейски клубове и изобщо в чужбина. Чужденци в българските отбори пък съвсем не са допускани. Режимът е разчупен едва в началото на 80-те години. Първият български футболист, който подписва професионален договор с западноевропейски отбор, е голмайсторът на Барое Петко Петков. През 1972 Берое отстранява в турнира за купата на УЕФА Австрия-Виена след 7-0 в Стара Загора и втора победа с 3-1 в Виена. От тези 10 гола Петков отбелязва общо 7. Австрийците са изключително впечатлени. Но тогава все още не е възможна такава сделка. Те го наблюдават цели 8 години преди да успеят да направят пробива. През 90-те години вече мнозина български футболисти играят в някои от най-елитните европейски клубове. Хората ме питат, кой е любимия ми гол? Отвръщам, питайте Кашеров. Той има 2 и може да избере. Какви голове, бе? На мен ми бяха забранили да минавам центъра, понеже съм бъркал играта. Въпреки системния недостиг на финансиране при част от българските клубове, националното първенство се организира и провежда както навсякъде на Запад. Футболистите от Висшата лига са с напълно професионален статут. Разбира се, парите са основният фактор за успеха на отборите. А те, сякаш за да заместят предишния диктат на силовите министерства, отново при някои клубове са неизброимо повече, отколкото където и да е другаде. Там няма какво да се направи. Но феновете на Берое компенсират. Те винаги усещат кога любимия им отбор боледува, кога потъва. И тогава скачат, за да поемат роля. За малко в бурното море, докато 100-годишният кораб стигне по-спокойни води. Така е и така ще бъде. Но някои от най-славните моменти в историята на Берое предстоят. Иванов изтече минутката продължение. Георги Андонов чуква топката. Точно Тарасов! 1-0 за Берое! 10 секунди след изтичането на минутата продължение. Берое стига до сладкия си гол. Автор на попадението е Точно Тарасов. Невероятна радост за публиката по трибуните. Тук в последния съдийски сигнал на главния арбитър Никол. Берое Стара Загора е носител на трофея за 2010 година. Разбира се, голяма радост за Берое. Сега всичко зависи от Елиаш. Разбира се, от Пламен Илиев. Елиаш, роденият в Бразилия полузащитник на Берое, може да сложи край на този магичен матч. Гол! Купата е за Берое! Берое печели купата на България! Удари, това е гол! Наказателното е! Удар към вратата! Гол! Антонов! Гол! През 2010 и 2013 отборът печели купата на България.
Изключителен успех за Старозагорци. Пак през 2013 и Суперкупата на страната. Победите в финалните мачове са срещу Черноморец Поморие, Левски София и Лудогорец Разград. В момента напрежение, всички са притеили дъх тук на националния стадион. Удар! Берое печели Суперкупата на България през 2013 година. Радостта отново ще бъде за Стара Загора през тази вечер. С 6-4 след изпълнение на Дуспи, беройци вдигат втори трофей в рамките само на няколко месеца и мисля, че Дуспите могат да бъдат патентни. Но за Бероя има един друг матч, който вероятно ще се помни от поколенията и след още 100 години. Победата с 1-0 над най-силния отбор в Европа през 1979. Италианския Ювентус с легендарните Дино Дзоф, Клаудио Джентиле, Антонио Кабрини, Марко Тардели, Роберто Бетега. Споменът е скъп, защото това е истинската приказка за двобоя между Давид и Голиат. Характерните качества по това време бяха борбеност, атакуващ стил, голяма взаимопомощ по терена, бързо преливане от защита в нападение, голямо себераздаване и борбен дух. И така успяхме да победим Ювентус в онази далечна 1979 година. Нашето поколение създаде феновете с една атрактивна игра и с много добри резултати. Има и още нещо, което е типично само за феновете на Бероя. Те не се срамуват от спадовете. Помнят силните години и гледат само напред. Към нови титли и купи. Очакват следващите велики мачове. Винаги са тук и харесват отбора и града си. С гордост показват и забележителностите на Стара Загора. Но какво се случва, когато предстои важен матч, а в операта тече генерална репетиция? Старозагорската опера е създадена през 1925-та, във времената, когато футболът в града прави първите си по-големи крачки. 91 години по-късно, пролета на 2016-та, предстои премиерата на Тоска от Джакомо Пучини. Но ето ги, те са вътре. Феновете са не само фенове. Те са фенове на Бероя, а Бероя е Стара Загора. Трудно мога да си представя да живея в друг град, освен Стара Загора.
Днес в света футбола е индустрия за милиарди. И няма как да очакваме източноевропейски отбор да е на върха, да е сред най-известните. Затова всяка международна победа на Берое, на Ференцварош от Будапешта, на Партизан Белград е чиста човешка победа, завоювана с много труд, хъс и гордост. Може би най-известният девиз във футбола е на феновете на Ливърпул. Не бива никога да се отчаиваш. You'll never walk alone. Звучи трогателно. Но този девиз е взаимстван стих на песен от стар мюзикъл. А Берое притежава най-оригиналния, най-страстния, най-революционния, най-братския девиз. Изобщо на планетата. И то е «Няма мое, няма твое, всичко е Берое». Чували ли сте нещо по-идеалистично от времето, когато предложихте на някого да се ожени за вас? И така, «Няма мое, няма твое». Върху тази фраза са написани химни на клуба. Текстът на един от първите е създаден от старозагорския поет Иван Груев. Веднага след като футболистите вдигат шампионската купа над главите си през 1986 година. После, в началото на 21 век, публиката бързо запя хеви метал композицията на кинооператора Георги Маринов Гопе. За 100 годишния юбилей един от най-известните старозагорци, композиторът Стефан Вълдобрев, събра някои от най-големите в българския джаз и рок, за да изпеят «Няма мое, няма твое, целият свят е Берое». И не всички от тях са фенове на Берое, но понякога и за всеки един от тях «Няма мое, няма твое». Естествено, тези химни се пеят най-много на стадиона. Стадионът, наричан от феновете храма. Не е просто стадион. Това е нашия дом. Не е просто екип. Това е нашата кожа. Не е просто емоция. Това е нашата страст. Не е просто игра. Това е нашия живот. Не са просто 90 минути. Това е цяла вечност. Не сме просто 11. Ние сме хиляди. Не сме просто тълпа. Ние сме семейство. Ние сме Берое. Старозагорското футболно семейство жените са на почет. Освен като град на поетите, липите и правите улици, Стара Загора е известна в България и като място, където се раждат изключително красиви жени. Затова е и мъжка привилегия да си футболист от Берое.
пролета на 2016. Последен матч на Берое в първенството за юбилейната 2016. Отборът вече се е класирал на трето място, но гостите трябва да бъдат победени, дори и в матч без значение за класирането. Левски, София. Прекрасен слънчев ден, типичен за Стара Загора. Берое отново е на европейски турнири. Първият съперник е Радник от Босна и Херцеговина. Гостуването е във втория по големина град – Баня Лука. Мачът привлича огромен интерес. И феновете, и отборът се появяват с огромно самочувствие, както винаги са вярвали, че им се полага. И печелят. С 2-0 – на чуждия терен. Някой ден Берое отново ще е шампион. Феновете вярват в това и го искат. Всеки клуб има и възходи, и трудни моменти. И витрини с трофей, които пазят спомените за славни победи. В Берое има още нещо. Неподражаема любов към отбора. Дух и вяра, които изпълват храма и завладяват всеки от трибуните. Ние ще победим. Ще побеждаваме по-богатите. Ще побеждаваме и по-нечестните. Ще сме благородни към загубилите, защото сме добри във вярата. Вярваме, че ще спечелим, както винаги е било. Драголов! Драголов! С умение, с тръв, с тръв, с тръв и много честност, защото играем за семейството. А то е по-важно от купите. Един град, един отбор, едно семейство. И така, историята започва отново. Няма мое, няма твое. През следващите 100 години светът пак ще е Берое. Твоя град по предлозна и
Барбо!